Здравейте! 2 юли, четвъртък, ден през седмицата, да направим един преход до най-високия връх на Германия, Цугшпице. Ще го изкачим през Хьолентал, който се води най-трудния възможен път до върха. За първи път ще минавам от тук. Качвал съм го през Штопселция, където също е доста интересно и живичко. Има Вия Ферата. Въпреки че е юли месец, има си и глечър. Очаква се да си има сняг и лед. Имаме си котки, пикели. Подготвени сме. Прехода в едната посока е около 11 км с близо 2200 денивелация. Сега ще минем през доста интересен каньон. Тук през каньона, като се минава, има такса 7 евро. През най-големите жеги на лятото, доколкото има жеги в Германия, въпреки че тази година е много топло, имаше температури с 40 градуса, но дори и в най-големите жеги, в тия каньони е доста студено. Препоръчвам, ако идвате, да си вземете нещо връхно или ветровка, защото ето примерно тук водопада си капи направо на пътеката. И с тази табелка слагаме край на каньона и вече сме от другата страна. Менде 1165 метра, а трябва да скачим на 2962. Имаме още доста метри да изкачим. Днес върха ще го изкачваме заедно с Мими, която пропътува над 5 часа до тук и тръгна още в един през нощта, за да сме на време на паркинга. С нея бяхме заедно и в Швейцария. Много корава жена. И първата гледка към върха, който ето там. През това снежното е глечера, оттам ще минем. Изглежда близко, но е на поне 6 часа от тук. Невероятни планини са Алпите.
2 часа до тук. Хапнем и по едно барче, ми е направила. Много яки. И ми по една малинова ски вода. И продължаваме. Ето го и върха. Тук имам възможност по принцип да се спи на тази хижа. Тя е единствената по пътя. На 1400 метра се намира. До тук сме за 2 часа. И сме минали 615 денивелация. Като сравнително бързичко сме ходили. И така, хапваме и продължаваме. Ние следим Цукшпице през Хьоленталферна. Това е глечера горе. Имаме 6 часа. Часа е 9. Това означава до към 3 би трябвало да сме горе. Аз предполагам, че може и по-бързо да сме горе. Сега ще видим. 3 часа също ни е устройва. Тук като се качвате е важно да обърнете внимание, че последният лифт надолу е 4:40 след обяд и след това няма други лифтове. Така че това трябва много да се прецени, за да не се изпусне последния лифт, нали, съответно. Стана си терен, сложихме каските, коланите и действаме нагоре. Здравей! Вече сме с котки и пики в ръка. Ледникът нагоре. Някакви черни облаци излязоха. Цяло не би трябвало днеска да вали и да има гръмотевични бури. Но поне няма да ни е жега. Ледникът се топи с пълна сила. Това сега се замислих реално. Това, че днес условията позволяват, не означава, че ако вие дойдете, ще са същите условия и няма да е заледено. Защото тук наклона не е малък. Особено напред става и по-голям. Тук в дясната част има и доста
дълбоки цепнатини. Някои се водят, че са по 20-30 метра дълбоки. За съжаление, всяка година тук не минава и без инциденти. Миналата година тук доста хора загубиха живота си от тези цепнатини. Все още не са отворени цепнатините, тъй като е рано сезона. Както казах по-рано, 2 юли е. Но да, там вдясно се вижда. Леко са започнали да се отварят цепнатините. Колкото и да не бързаме, тия хора ги настигаме лека по лека. Но нищо. Да заминават, че иначе ще трябва да ги чакаме на стълбата. Затова и ходим и доста бавничко. Защото очевидно едва ли ще ги разминем. Айде да ги разминем. Няма много смисъл. Важното е около 3 часа да сме горе. Сега е 12 и малко. За 3 часа предполагам ще го вземем. Остана е тази част тук. Не е много. Ледника свърши, прибираме котките и такива и от тук продължаваме по Виа Фератата нагоре. Първата част е малко по-трудна, след това става вече доста по-леко, но не е за подценяване, както обичам да казвам. Сигурно едно вече 20 минути седим тук. Много бавно се случват нещата. Но поне хубава почивка си направихме, хапнахме и сега продължаваме напред. Тук се води източна стена. Важно е да вметна, че ако идва буря от запад, няма как да разбереш до последно и много често тук изненадва бурите. Това трябва да се следи прогнозата много добре, дори и на поход. Аз сега погледнах. За сега си го дават стабилно времето, така че продължаваме напред. Преминахме трудния участък. Вече сме на Абек Катърщайга. Майко ми, почва ти не мърдаме. Почти сме горе на върха. Там и той. Още малко ми остана. От тук насам е много интересен ръб. Юбилеум с град му казват. Ама още не съм пораснал за там. Поне още една година. Тогава ще ходя да го мъча. Минава по това био. Така. И стига до ето този връх, който се казва Алпшпице. Него също съм го качвал. Сериозна работа си и той. И той е Виа Ферата. Сериозна, но не е за подценяване. Реално, ако се направи с лифт, за първа Виа Ферата е супер вариант. От там минава най-лесният маршрут за Цукшпице от Еявалд
Има лифт зад тези планини, до там се качва. Минава се от тук. И от тук така. И ако това последното не ви се катери, оттам също може да се хване лифт. И така прехода не става много дълъг. Няколко интересни факта да ви кажа за върха. Върхът се казва Цугшпице, тъй като ходи влак до него, който е прекаран преди над 100 години още железницата. Има лифт също така до него, както от Германия от Айпзе, така и от Еявалд от Австрия. Този рекорд, този лифт от Германия държи, мисля, че 3 рекорда, ако не се лъжа. За най-висока кула, която преминава лифта, 131 метра, ако не се лъжа. Най-много отвесна денивелация, която изкачва над 2000 метра, е от Айпзе до тук. И имаше още нещо, ако не се лъжа, е най-дългия също така в Германия. Или най-дългия без прекъсване на лифта. Майко мила, какво раздават горе, че толкова народ чака? Осем часа изкачване за 12 км. 2200 денивелация направихме до тук. Ще хапнем може би. И си хващаме лифчето оттам. Така се идва горе с рокличката, с сандалките. Ако иска да ме разбира, так му мога да научи някой урок. Как мога така да се качва на върха? Майко мила. Отпред се пише между другото, че е такова, че атлета гледа. Да, там има табели, че си абсолютно опасен участък. Тук изобщо не е за подценяване. И вече сме горе на платформата. Тук може да си се катишете с лифт, да си ги разгледате със спокойствие. И ако не сте подходящо оборудвани, не се лъжете, гледката не е много по-различна от там. И така. Хижата е построена 1897 година и е разширена 1911-1913. С гондолката надолу. И с влакчето да довършим. Оказва се, че билета, ако следите до Айпзе, може да продължите с влакчето и до Хамерсбах, откъдето тръгнахме. Определено и това е доста по-бързия вариант, защото слизаме за 10 минути с лифта отгоре до тук и ако имате късмет да имате веднага влак, сте за още 10 минути на паркинга. Иначе самия влак отгоре до паркинга пътува над 1 час. Вече съм в Гармиш, в гарата. Чакам си влакчето, сега ще се взема нещо за хапване. Чакаме 3 часа път до Нюрнберг. И така, благодаря за гледането и до скоро!